делегация на Международния комитет на Червения кръст е посетила в неделя екипажа на отвлечения от хутите товарен кораб Galaxy Leader. Сред 25 членния му екипаж има двама българи, капитанът и един от неговите помощници. В официалната информация на хутите се посочва, че представители на Червения кръст са се срещнали с моряците близо до контролираната от йеменската групировка пространство и са се запознали с тяхното здравословно състояние. За първи път, откакто Galaxy Leader беше похитен на 19 ноември, за среща с екипажа са били допуснати местни и чуждестранни журналисти. Успяхме да проведем няколко разговора с екипажа тук и основната ни цел беше да донесем послание от Червения кръст, новини от техните семейства, както и да им помогнем да изпратят вести на семействата си. Така че това беше основната цел на посещението ни. Намерихме екипажа в добро състояние. Удар по сепаратистските движения в Каталуния. За първи път от 40 години трите сепаратистски партии получават едва 59 места в 135 местния регионален парламент на фона на досегашните 74. Най-много гласове на проведените вчера избори спечели Социалистическата партия на премиера Педро Санчес. Те печелят 42 места, но ще имат нужда от коалиционни партньори, за да направят правителство. Богатата Каталуния, която е един от икономическите двигатели на Испания,